Косат Семанс е международна компания, която стартира своята дейност през 1958 година, насочвайки човешки и финансови ресурси към удовлетворяване нуждите на земеделците по отношение на отличен добив и качествена генетика. Портфолиото на Косат Семанс се състои от над 50 сортове и хибриди. 14% от оборота на компанията се реинвестират ежегодно в създаването на нова селекция. Опит, компетентност, страст и отдаденост на всеки участник в процеса на производство, от лабораторията до полето, са в основата на успеха на Косат Семанс. Преди да бъде основана, Косат Семанс България, чрез представителството на френската компания в Италия, у нас се внасят семена, които се изпитват за приспособимост към нашите почвено-климатични условия. И така, аз и Масимо започнахме да работим с Божана през 2008 година, нали? Да, през март 2008. Това е в началото на 2008 година, през пролетта. Участвахме в проекта на едно министерство. Да, ставаше дума за създаване на мрежа от дистрибутори за Министерството на земеделието. За да се създаде един вид кооперация като тези, които имаме в Италия, и всъщност нашето участие беше свързано с семената за тази кооперация. Може ли да видя това какво е? Това са официалните вечери, които организирахме в рамките на онази среща. Как решихте да работите с Божана в София? Започнахме да работим с Божана и през първите години работата ни всъщност беше да продаваме семена от Италия. За да продаваме семената, първо трябваше да ги покажем, а за да ги покажем, те трябва да се засеят. Направихме опитни полета И сравнителни тестове на хибридите. Какво мислите за настоящата работа на Божана? Радвате ли се? Изключително много. Тя е изключително добра, професионална, много подготвена, познава света на селското стопанство, въпреки че образованието й не е в тази сфера, но тя разбира нещата, схваща ги наистина веднага. До кога продължи съвместната ви работа с Божана? Ние всъщност продължихме до 2010 година, нали така, Масимо? Да, до 2010, когато френската компания майка взе решение, че именно през 2010 ще бъде учреден филиал за Източна Европа, който да включва България, Румъния и Унгария. Какво бихте искали да пожелаете на Божана и на компанията за техния 5-ти рожден ден? Смятам, че Божана заслужава целия успех, който я очаква, защото е наистина изключителен човек. Мисля, че Божана е номер 1 в България. Божана, честит рожден ден! Да си жива и здрава, усмихната, щастлива и води фирмата напред. Силна и борбена. Групата Косат Семанс е официално представена у нас от месец август 2010 година с основаването на Косат Семанс България. Тя е част от Косат Семанс Източна Европа, чието седалище е в Румъния, в град Букурещ, и в чиято административна единица участват още Косат Семанс Румъния, Косат Семанс Унгария и Косат Семанс Молдова. Управителят Божана Гандева официално стартира дейността заедно с екип от няколко души, професионалисти и ентусиасти. Божана Гандева стартира дейността на Косат Семанс в България преди 8 години. Тя създаде успешен бизнес. Косат Семанс България става на 5 години през август на един труден пазар. Те дойдоха, видяха и победиха. Пожелавам им да постигнат още повече резултати, успехи и развитие.
Тъй като почвено-климатичните особености и състоянието на полетата са много различни, Косат Семанс предлага богато портфолио от сортове и хибриди, осигуряващи пълен и качествен сеитбооборот. Първите хибриди на Косат Семанс, които се разпространяват у нас, са слънчогледите Имерия, Фушия и Кларика, както и царевичните хибриди Реали, Парди и Кларити. Към днешна дата компанията предлага сортове и хибриди не само за царевица и слънчоглед, но и за пшеница, ечемик, тритикале, рапица, сорго, люцерна, соя. Мога да кажа, че в Източна Европа и конкретно в България нашите продукти се адаптират много добре и показват потенциала си. Препоръките и успехът при семената е трудна задача, която е комплекс от добри грижи при отглеждането, точни съвети и намиране на съответната климатична зона за отделния продукт. Добро масло, хубави показатели и хубав добив. Не ме е подвел агронома, където работя с фирмата. Доволен съм много. При този сорт не се наблюдава и най-малко нападение от ръжда. Говоря за жълта, за кафява, черна стъблина също. Този сорт конкретно има добър восъчен налеп. Много ми харесват техните пшеници и рапици. Около 700 кг имаше миналата година от ечемик, което аз лично не съм изкарвал такива добиви до сега. Съотношението между цена на генетиката и качество на генетиката е много добро. Може би такова съотношение няма в никоя друга семенарска компания. Аз съм доволен и наблюдавам колегите и те са доволни от семената. С екипа на Косат Семанс работя отлично. Тази не съм изненадан, тази съм изумен. Просто 1000 и горница килограма не съм виждал никога. Продължаваме да работим с Косат Семанс. Присъствието на регионалните агрономи на Косат Семанс близо до земеделските стопани в цялата страна е от изключително значение за компанията. Доброто познаване на фермерите и техните специфични нужди, както и поддържането на обратна връзка с тях, гарантира печеливши резултати. Искам да пожелая на всички много здраве, много щастие, много късмет и високи добиви през годината. Късмет на всички. Компанията е много бързо развиваща се, много вълнуваща, много динамична и за мен е истинско настроение всеки ден да се срещам с моите колеги, с моите приятели, клиенти, да бъда полезна с всичко, което знам и съм научила, за да могат да постигат всички по-добри резултати, по-добри печалби от своите полета. Честит рожден ден на нашата фирма. Работя в един страхотен млад екип. Набираме скорост на българския пазар. Искам да благодаря на всички фермери, които ни познават и ползват нашите хибриди. Нека вярват в нас, нека продължават да сеят Косат и да постигнем всички заедно големи успехи. За нас нашата работа е едно голямо удоволствие и предизвикателство, да можем да отреагираме на нашите клиенти с техните искания, с техните очаквания, да бъдем близо до тях. И искам да поздравя всички колеги и всички наши партньори с настоящия празник и 5 години. В тази фирма аз намерих освен едни прекрасни колеги и едни много добри приятели. Искам да им благодаря за всичко, което са направили за мен, за всяка една помощ. Искам да благодаря и на всички наши клиенти, на всички наши партньори, които ни подадаха ръка и с които продължаваме да работим и все така да постигаме едни добри резултати. Благодаря на всички наши клиенти, партньори и на целия екип и честит рожден ден. В чест на 5 годишнината от нашето присъствие на българския пазар, ние отчитаме едни така добри резултати, един добър пазарен дял, добро отношение от нас към фермерите, от фермерите към нас. Фермерите са тези, които ще кажат кой е номер едно. Щом нашите продукти са по полята на българските фермери, това означава много. Това доверие означава една сигурност в тяхно лице и една благодарност от наша страна. Косат Семанс минаха бебешката възраст, наблизат в по-голяма възраст. Пожелаваме се така да работим добре
и успешно през годините. Пожелавам на Косат Семанс до тук 5 години и занапред много години по 5 години и да създават все така добри хибриди и сортови, които да ни вършат на нас работа и да ни правят по-успешни земеделци. Да се развиват още много дълги години, няма да слагам някакви ограничения 10-20, да се развиват и все така да работят упорито, да се развиват в насока за нови хибриди, за предлагане на нови семена. Да са живи и здрави, все така без да подвеждат, да работят с нас и да печелят и те заедно с нас. Ние да печелим и те да печелят. Да вървим напред. Честит 5-ти рожден ден на Косат Семанс. Благодаря им, че ги има, защото заради тях производството ми е рентабилно. Нека заедно да вървим напред и да сме успешни. И все така да ни снабдяват с качествени продукти, за да може и ние да печелим.